Някои хора обичат шарени кучета, други направо запалват клавиатурите. Аз съм от първите. Хайде да се усмихнем. Пристигнаха ми новите буи. Разбира се, че нямам търпение да ги изпробвам. Разбира се, че ще го направя на Бари. И хайде. Разресах го добре и влизаме в банята. Толкова съм нетърпелива, че всичко това в единствения ми почивен ден. Изкъпах го и сега ще трябва да го потуша много добре, защото боите се нанасят на суха козина. А сега моята друга страст. Искам да ви кажа, че изключително много обичам да рисувам. Разбира се, с бои върху платно, но не пречи да опитам и на куче. Боите на опал са абсолютно безвредни. Нямат миризма, не дразнят кучето по никакъв начин. Тук трябва да съм доста чевръста, че нямам и помощ. По никакъв начин кученцето не показва, че му е неприятно, защото предполагам като цяло му е все тая. След като борисах, разбира се, изкъпах наново. Сега е време леко да го подстрижа и да го оформя. Мисля, че у нас креативният груминг е все по-разбран. Все повече хората го възприемат като изкуство. Защото за мен е това. Но разбира се, само когато е с качествени материали и сме сигурни, че по никакъв начин няма да навредим на кучето. Останаха последни детайли по тази красива опашка. Обикновено е главата, но на него там нищо не му се прави. И вървиме към приключване. Ами искам да ви кажа, че усмихнахме толкова много хора навън по време на първата разходка след този креатив. А то е толкова хубаво хората да се усмихват. И на всичкото отгоре представете си, че всичко това без да измъчам кучето в кавички. Аз мисля, че стана много сладък и мисля, че той го разбра. Беше необичайно развеселен. Задължителното гуш. Нищо, че си е мой и го правим постоянно. Сега е време да се разходим. Имаше изключително много детски усмивки, снимки. И искам да знаете, че това много му хареса. Сега си го прибирам вкъщи, за да получи най-голямото браво. Надявам се ви беше интересно.